служебен начин квотата за Будерлик, заради това, че той беше по-напред в ранглистата. Начало на срещата с обратен гарте Джонатан Ескуивел. Много добър ляв прав има Спас Генов, отлично движение по ринга. И разбира се, изключителния опит на българина. Това са неговите качества. Предпазливо действа американеца. Спас се опитва да го финтира. Хвърля кукичката българина. Опитва десен прав Спас Генов. Сега ляв прав в целта. Не го видя Джонатан Ескуивел. Това е последният матч категория до 81 кг за този сеанс. Добре, Джеб. Браво, Спас, се казва Палми Ранчев. Ето така трябва да играеш. Прекрасно е хванал дистанция Спас Генов. Десен прав в главата на Джонатан Ескуивел. Много чист удар. Няма как да не го видят съдиите. Опитва ляв прав американеца. Не се видя много хубаво от тази камера дали попадна удара. Десен прав отново за срещната Джонатан Ескуивел. Ето това е Спас Генов. Палми Ранчев на вашите екрани. Пропуснал Джонатан Ескуивел. Апъркът в тялото и ляво круше. Дясно круше в главата на Джонатан Ескуивел. Много бърза реакцията на българина. Именно отлично движение с краката. Синхрона, който има между движението на тялото и на главата, дават предимство за Спас Генов. 30 секунди. Потърси тялото Джонатан Ескуивел. Заключителните секунди са много важни. Не е лош ляв прав на Джонатан Ескуивел. Не се получи десния ляв прав на Ескуивел. Спас Генов сега атакува. Ляво круше. Много хубав десен прав на българина. Край на първата част. Предимство за Спас Генов. Много повече атакуваше той, вкара и повече точни удари. Ето това е любимото нещо за Генов. Левата много добре работи. Повече удари обаче. Десен лев, не само десен. Десен лев, а това десен ако трябва. Смаризи го малко. Разбираш ли? Силната Палми Ранчев. Лявата работи много добре, но и не само това. Пуска и десен ляв, казва треньора на българина в тази среща. Ей, не така. 10 на 9 дават двама от съдиите за Джонатан Ескуивел, един за Спас Генов. По-активен, каза Палми Ранчев. Трябва втори рунд да бъде още по-убедителен Спас Генов. Десен прав на българина. Не трябва нито за секунда да дава възможност на американеца. Не се получи левия прав на Джонатан Ескуивел. Десен прав в тялото. Точно попадение. Веднага отговор на Джонатан Ескуивел. Работи, казва секунданта на Джонатан Ескуивел. О, десен прав. Точно беше Спас Генов. Не го видя този удар Джонатан Ескуивел. Дано са го видели съдиите.
Хубава комбинация. 3 удара един след друг главата на Джонатан Ескоивел. Тук не трябва Спас Генов да оставя своя съперник. Видяхме, че при един рунд с леко превъзходство за Спас Генов точките могат да отидат и в другата посока. Десен прав отново в изпълнение на Спас Генов. Изчаква Джонатан Ескоивел. Още един хубав десен прав за българина. Десен прав в целта. Тактическо надлугане в момента, което поне за мен Спас Генов печели. Убедително. Забележка към Спас Генов да си вдига главата, не че той навежда кой знае колко. Завърши се съпъркът в тялото българина. Стои много стабилно, изключително спокоен Спас Генов, а Джонатан Ескоивел пропуска. Сега беше точен с този ляв прав. Десен прав главата на Джонатан Ескоивел. Четворна комбинация. Браво на Спас Генов. Десен прав в целта. Ляво круше. Десен прав сега. Категоричен от до момента за Спас Генов. Оживи се малко и публиката. Имаше известни подвиквания след последната хубава атака на Спас Генов. 20 секунди до края на рунда. Опасно дясно круше на Джонатан Ескоивел. Почти нищо не направи в този рунд американеца. Имаше може би едно-две точни попадения. Натиска към края на рунда Джонатан Ескоивел, така както беше в предишната част, но не прави нищо. Дано сега да получиме точките в картите на тримата съдии, което ще обърне мача в полза на Спас Генов. Повече удари иска Пал Миранчев. Точно така трябва да действа наставника. Той е неясно, стана свидетел по какъв начин биват рязани българските и не само българските боксьори на тези квалификации. Супер убедителен трябва да бъдеш, за да може да не оставиш нищо в ръцете на съдиите. Това беше едното от хубавите неща, които направи Джонатан Ескоивел. А къде са точните удари на Спас Генов? Ето един от тях. Чак сега го дадаха. Много чист десен прав в главата. Не. Жалко. Двама от съдиите дават за Джонатан Ескоивел. 20-18. Единия дава същия резултат за Спас Генов. Дано по някакъв начин бъде съобщено на Спас как върви резултата и съответно на Пал Миранчев, за да се хвърли българина. Защото дори да вземе последния рунд и в карта на тримата съдии, Ескоивел пак ще има предимство за 2-1 гласа. Много убедителен трябва да е Спас Генов да свали в нокдаун и кажи речи да откаже Джонатан Ескоивел или пък на американците да му отнемат точка. Ляво круше също опъркът в тялото. Точен беше Джонатан Ескоивел. Как виждат съдиите подобни рундове, не ми е ясно. Апъркът в тялото на Джонатан Ескоивел. Десен прав в целта. Атакува Джонатан Ескоивел. Търси тялото на Спас Генов. Не чакай, Спас, се казва Пал Миранчев. Десен прав в главата на Джонатан Ескоивел. Доста добър удар. Много хубав ляв прав на Спас Генов. И в този рунд българи направи по-хубавите неща, така както беше и в предишните два.
Ескоевел сега с дясно куршие зад главата. Десен прав връща Спас Генов. Още един десен прав. Не достигат атаките на Джонатан Ескоевел. Виждаме тази сирийската реферка, която сега е съдийка. Тя участваше в изключително скандален двубой. Малко по-раничко на Амнат Руен срещу Артур Брил. Не се получи атаката на Джонатан Ескоевел. Видяхте колко елегантно защитава Спас Генов. Не е точен българин при тази своя комбинация. Джонатан Ескоевел също не се получи, но пък за сметка на това контрата на Спас беше много хубава. Десен прав в целта. Атака на Джонатан Ескоевел. Оплет се във въжета Спас Генов. Край на матча. Намига Джонатан Ескоевел. Сякаш знае, че той е победител, без изобщо да е видял точките. Жалко наистина. Спас Генов игра хубаво в тази среща, поне за мен. Си спечели матча, но нека да видим какво са написали съдиите в своите карти. Няма как с подобно представяне да дадат ровно 10-8 за Спас Генов. А това означава, че поне в две от карите на съдиите предимство ще бъде за Джонатан Ескоевел. Няма, нали? Спас пита няма, нали? Este es el veredicto de los jueces. The winner, split decision. Това не е всички гласа. The red corner. Това е за Джонатан Ескоевел. Jonathan Esquivel. Ganador Чуват се освирквания тук-таме. en la esquina roja de Estados Unidos, Jonathan Жалко. Направо жалко. Второ порязване за тази сесия и то за нещастие за Спас Генов. Сто съдии да питате как биха точковали този матч, които разбира се не са в тази схема корупционна. Може би 95 от тях ще ви казва, че победител трябва да бъде Спас Генов в тази среща. Въздишка за Джонатан Ескоевел.